Обаче не очакват много изненадващи неща. Неща, които предприехме в последния момент да се случат. Никой от нас не е предполагал изобщо. Отдавна не съм се подлагал нещо подобно. Гледайте това видео до край, за да разберете точно за какво ви говоря и да станете част от целия процес, който ми предстои. Затова фащаме багажчето и тръгваме на пътуване за остров Джерба в Тунис. Първо направим включване, защото вече с папката. С как? С папката. С папката сме вече в автобусчето, което е изцяло празно. Защо е празно автобусчето? Ще питате, защото бяхме за малко да си изпуснем полета. За да чакаме на паспортен контрол. Защото си съмнителен, аз че го казах още преди. Аз съмнителен. Очакваме да се качим в самолета всеки момент. Надяваме се да не е тръгнал без нас. Ако не, ще сме с автобуса, знаете. И дойде време да полетим. Слава богу. Наистина не знаех какво да очаквам, но добре дошли в Джерба. Неизбежно стигнахме до автобуса, който разнасяше всички по хотелите, а нашият хотел беше първият и уж най-хубавият. Противно на очакванията ми, стаята не е лоша, между другото. На влизане и идвайки насам, някакси ми направи впечатление, че мястото е все едно леко от третия свят, но все пак сме в Африка. В общи линии това е, което виждаме през прозорец. Да. Тук има някаква врата. Олеле. Не отвориш, при мен се отвори. Без ключ. И стаите ни се оказаха свързани. Ще ви извадя на терасата, за да ви покажа един джербенски залез, след което се изкъпахме, облякохме, вечеряхме в хотела и си легнахме да спим, защото бяхме страшно уморени, а утре е ден за приключения. Добро утро на всички. Време е за нетипично събуждане в Тунис. Нетипично защо? Защото водата на чешмата е солена. Пожелайте ми успех. Това ще ти научите сметки. След измиването на зъби и очи с солена вода от чешмата, стигнах до момента, до който успях да мина през закуска и много се чудих дали да бъда от полезните или от безполезните влогърки. Тоест, дали да ви кажа, че всичко е прекрасно, хубаво, усмихнато и тук е супер яко, или просто да ви кажа истината. Значи, не е лошо, но да не забравяме все пак, че това... Защо ми влизате в клипа, извинете? Това е държава от третия свят и се намираме в Африка. На този етап, освен че водата от чешмата е солена, другото, което ми прави впечатление, че храната им е потресаваща. И това е нещо, което ми го каза абсолютно всеки, на когото казах, че идвам насам. Но в крайна сметка, вижте, готино е. Различна обстановка, друго настроение. Няма как да минем без моето мрънкане и за това стягам си нещата и слизам към плажа, защото няма време за губене. Слънцето е страшно силно, около 40 градуса, а е 11 часа сутринта. Слушай. Фили, къде сме? На скъпото. На лукса. Виж колко си на морето, на най-хубавото. Само топ газари. Не сме на лъкузи. Тук са само богати хора, най-добрите, най-големите. Отев, къде ни водиш? Това си изърпала ли е? На лукса. Лукс е скъпотаж, само най-добро. А някаква ривиера има ли отпред или без ривиера на водиш? Има ривиера. А, добре. Какво шляпа с тия джапанки на лукса влизаш да цапаш мрамора? Да си беше сложил чорапите не с джапанката. Вау! Друго си е да отидеш на казино в арабския свят. Вижте с какви жетони работят тези машинки. Ретромания on point. Лас Вегас е положението. Пили страшно е. А още по-страшно стана в двора на казиното, където пяха музиканти, каквито няма да видите в България. Бам! Нов ден е. Пак плащче. Ама, госпожа, вие сте пред алергична реакция. Първо ми стана жал за това малко камилче, после осъзнах, че то без тая жега не мога да живее. Тук се боря с паяк. Където и да си, се моля да те няма. Дали не се фанахме да снимаме клип? А Павка? На 17, четвъртък. Андро, Рататата, в канала на In The Building. Не съм пускал песен от 4 години. Хората сега снимахме за втори ден час с клипа. И понеже днес е нашия последен ден, най-вероятно ви е писнало от красиви гледки и от положителни family-friendly инфлуенсъри. Природата тук е много красива. Морето беше чисто. Природата е много по-различна от нашата. Успяваш да се откъснеш със сигурност от българското ежедневие. Но ако става въпрос за допълнителните удобства, като например вкусна храна, за съжаление това липсваше. Има някакви техен тип храни, които са супер неприятни. Както виждате, лицето ми е доста обринато. Не знам дали беше от водата, дали от храната.
вратата, мисли зъбите с солена вода, която има вкус на айрян. Кафето ти го правят с солена вода, което отново добавя вкуса на айрян. Прави го неизменна част от твоята сутрин. Всяка сутрин камериерите чукат на вратата и директно влизат и ти си гол на леглото и аз такъв едната сутрин само ще отварям очите и поглеждам от мене един човек тук ще вика cleaning и аз му викам no, I'm sleeping right now. И той ми вика cleaning now и аз му викам no, tomorrow. И той ми вика okay, later и аз no. И той ми вика okay, cleaning и почва да чисти просто. Това беше всеки ден хора. Чук-чук, отваря и влиза и вече ти е на леглото. Не мога да кажа, че нямахме хубави моменти. Имахме си доста хубави моменти, но някакси арабско-африканският свят и култура не са моето нещо. Ходихме на пазар. Речника ми не ми позволява да ви направя пълно описание на това, което преживях там. Абе, мега мизерия. Все едно си попаднал в някакво сметище. Колкото и да си плюваме България, истината е, че ние сме доста европейски настроени за много неща. Буквално в България бяхме така 2004 година. Брам! И ето ни обратно в София, край на приключението.